терапевтичните прегледи винаги са били задължителни, но никога не са били принудителни. Тоест, тук трябва да се прави разликата. И за съжаление, от десетилетия вече и повече, откакто Закона за здравето е в този си вид публикуван на Държавен вестник и всички граждани, това публикуването са го узнали, те са длъжни да изпълняват разпоредбите и там е написано, че лице, което не се яви на такъв преглед, при първо неявяване от 50 до 100 лева и при второ от 100 до 200, такава санкция няма наложена в момента, колкото на мен ми е известно, на български граждани. Санкциите се нанасят по закона за... Тук ще го объркам точно кой е закон, значи всъщност за административното производство, всъщност това не е наредба от административният орган, това е Министерството на здравеопазването. То трябва да ги установи, да състави акт за административно нарушение, това не е престъпление, административно нарушение, и да си събере постъпленията, ако прецени, че трябва да го прави. Нашата работа на общо практикуващите лекари като основен изпълнител е да изпълняваме, т.е. да извършваме профилактични прегледи. Ние в качеството си на изпълнители на медицинска помощ, договори партньори и по договор с НЗОК и по разпореди на Министерството осигуряваме достъп на осигурените, здравоосигурените лица и извършваме тези прегледи в обем и по разпоредби на Министерството и на Здравната каса договорени изследвания, консултациите, като един преглед е многоетапен процес, няколко пъти са налагани два или три посещения при лекаря. Така че това, което може да кажем, е, че ние имаме готовност, имаме и сили, имаме и медицинската подготовка и ресурс, и финансов ресурс, тъй като назначаваме скъпоструващи често изследвания, консултации в рамките на обема на този преглед, тъй като той не е само при общопрактикуващия лекар да се извърши. И тази услуга трябва да се възползват българските граждани. Осигурен е финансовия ресурс за това нещо по линия на Здравната каса, по линия на Министерството, а ние пък като изпълнители по договор с тези институции ги изпълняваме тия неща. Сега ние обаче не може да административно да задължиме хората да ни посетат. Една кампания може да се направи много хубаво, освен за хемороиди, за зацапано бельо и други повръщане и така. Други медицински летни такива вирусни реклами за препарати, които са без лекарско предписание. Една такава кампания, примерно да се финансира от Министерството, за да не се глобяват хората. Не е идеята да се глобят, а да се обясни, че всъщност едно заболяване или каквото състояние, което е започнато на време, диагностицирано, локализирано и информирано лицето за него, с последствията въобще може да не се развие, може да се просвади, може да се избегне дори смъртен изход. Тоест, спасяват се хора, намалява се инвалидността, и комфорта и качеството на живота се повишава. Това, което искаме ние искаме да имаме здрави хора и усмихнати, не искаме да имаме болни с телк, инвалиди и умиращи, за съжаление, онкологичните заболявания, изключително много се разпространиха последното време.